Ще ги оправим, там няма проблем. Аз ще има да дарево, ще дарево шефа. Шефа! Шефа на парите! 50? 100? 150? Шефа! Шефа продажа! 170? 190? 200 лева! 200 лева кичек за това момче! Ето е вече... И Муставчовски фирма, певеца тука. Певеца! 30 лева за викача. Аз си извик половината пари. Нека да е жив и здрав, че ми ги дава. Аз винаги искам да бъда задължен и остава тука в кисията. Ето ги 300 лева. Ето и от мен, Петичо, ела това моето муче. Не съм се изпотил да врат. Работа, аз не искам за мене. Тука е истината. Там е истината. Как да взема кашона? Добре, бе, няма проблем. Кари. 20, 40, 60, 80, 100 лева. Киче, на бомбарите и никога от семейство.
Само англиски. Супер. Супер. 50 евро от Лена Пенка Кичек. Thank you.
Кен. Няма, никой друг да се. Специален поздрав от Лоши Боса за Бейнур и Гюнтен Холади. Акордионгичи. За Холади. Един момент. Ако има някой да сме го забравили,